Ставай! Ставай! Всеки ден се срещам с пациенти, които страдат от диабет. Те чувстват умора, имат проблеми с кръвната захар, имунната система, зрение. За това се нуждаят от специална комбинация витамини и минерали. На тях препоръчвам Фавио. Фавио са витамини и минерали за диабетици, предразположените към диабет и техните семейства. Балансирана комбинация с уникална мощ естествена формула. От години препоръчвам Фавио на моите пациенти. Фавио – витамини и минерали за диабетици. Ставай! Неща в живота ни не са честни. Зак! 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 Ето какво мислят майките за Puffy Special Connection. Хайде, прави пак. Зак!